Капитани фари. Айде, снимай. Снимай. Тата, искам да снимам. Ти ли сладурчо? Да. Не ми пипай. Искам да снимам, тате. Нека първо аз да снимам. Не. Аз знам какво. Аз ще кажа къде искам да снимам. Къде искаш да снимаш? На фотоапарата ти. Мамо, искам да снимам на тати фотоапарата. Какво ще го снимаш? Какво ти искам? Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус, смех от милиони детски очи. Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус, смех от милиони детски очи. Много смешно. Мама, дай ми фотоапарата на тачи. Моля. Тати дава ли го? Да. Тате, може ли да снимам с фотоапарата ти? Може. Добре, може, каза. Яху, я тук. Бърз. Кот. Да. Снимай, тате. Снимах. Добре, сега. Колкото си искаш, снимай. И аз ще снимам с фотоапарата ти. Добре. Различно ще снимаме. Не. Аз малко по-големи от твоите. Твоите снимки ще бъдат по-големи от моите, моите по-малки от твоите. Ойде. Не си махай това. Мокра ти е косата.